Здравейте, приятели! Това е Гери Стаменова. Здравейте! Знаете, че аз правя много комедийни видеа, скетчове, вицове и така нататък. Но днес ще съм сериозен. На първо място, защото за мен това е най-красивата жена на земята. Благодаря ти! И на второ място, тя иска да ви сподели един малък проблем, който вие всичките можете да помогнете. Като споделите това видео и някой може да помогне за проблема. Има две кученца и сега Гери ще ви каже за тях. Точно така, благодаря ти, че ще можем да използваме твоите профили, за да споделим това нещо, наистина сериозна темата. В момента има две женски кученца, едното е на 1 годинка и половина, другото е на 5 месеца, които си търсят осиновители, които да бъдат сериозни хора и да са наясно с грижите, които ще трябва да полагат за един домашен любимец. Съответно, ако някой от вас има интерес, някъде може би тук ще сложим снимки на кученцата и си хареса или прецени, че това е неговия домашен любимец, може да ни пише или да ни се обади и да се свържи с мен. Или пък поне да сподели наистина това видео, за да стигне до още и още хора. И ще сме ви много благодарни. Направете едно добро, като намерим дом за кученце. Дори да не помогнете вие да вземете някое кученце да го гледате, споделете това видео, нека стигне до много хора. Благодаря ви!